Моделът Ergo Pro Lite е един от последните модели в нашата колекция Ergo Pro. Моделите Ergo Pro са в ценови диапазон над 1000 лева, но това е опцията Lite, което означава, че модела е в по-бюджетен ценови диапазон. Той разполага с необходимите настройки, които имат и моделите от по-висок клас. Моделът е подходящ и адаптивен за хора с много голям диапазон на ръста и теглото. Има 150 кг товароносимост. Подходящ е за ръст от около 1,60 до към 2,10. Има много добре изразена опора за кръста, която отново, както при другите модели, е гъвкава, но тук забележителното при този модел е, че твърдостта на облегалката за кръста, на опората за кръста, може да се регулира в 3 позиции. Облегалката за главата е друго забележително приспособление в този модел, защото за разлика от всички останали модели от серията Ergo Pro, тази облегалка се регулира в 4 правления.